Здравейте! Играме Гаррис Мод, аз съм Shadow Ender, това е Конър Деванпорт. Да, и здравейте. Happy Play! И здравейте от мен. Да, сега ще играем Гаррис Мод. В момента сме си добавили адони, можете да видите тук как се казва. В описанието ще... Какво описание? Трябва да си купите играта, какво описание? Да, което има. В описанието ще напиша как се казват адоните, ако искате си ги стеглите. От Steam. И мапата. Мапа също ще ви напишем как се казва, така. И да започваме да се бием. Чакай. Отиди там до гъбата. Червената. Той затрепал. Така. Коя е червена гъба? Кой е байом? Тук мапа е Майнкрафт, има... Да, тревички ние. 4 такова. Мапа се казва Minecraft Realms. Ето го. Got Как замрява? Това е доста готино оръжие. О, ма то като задържиш и можеш да мяташ до такава... Чао! Чао! Не! Да, това от моя кадър беше доста готино. Сега ще покажа едно друго готино оръжие. Това е... Да, това оръжие е това. Гледайте това. Дето го използва той. Това можете да си правите килове. Това също е доста готино. Вижте. Не го пускай, не. Не е това, което... Вижте какво става там, хора. Това е лахък бомба. Ох, човек, да не им ги разправяме, тъй като си изтеглят това. Адоните ще видят. Да. Така, мачетето. Ела да се бием с мачетето. Защо с мачете, а не с харпун? Добре с харпун. Ама аз не мога да намеря това Дими. Харпуна може да се фърля само. Аз искам за граната. Да, и що да не я пуснеш? Аз имам с харпуна, така че... Така. Леко. О, това... Това също е готино оръжие. Това са бутилки. На мен ми е харпуна тук ерор, само че на самостоятелната, т.е. синглплеер ми е харпун. Да, харпунът в моя клип ще го видите как изглеждам. Много си. Абе! Ето се превключи и аз. Трябва да превключим. Сега ще покажа аз. Ох. Промени ми превключи се и без да искам те убих. Какво си кажа? Така става. Пак ще си гледам едно от готините шоута. Няма как... Не! Не, Макс, от тук! Махни се от мене! И ти ще умреш, и ти. И ти? О, няма да умра. Няма да бегаш никъде. Кой ти каза, че бегаш? Ох. Нати. Добре, айде малко шотгънове. Не, шотгънове. Така, този има мерник, ама е доста слаб. То всички имат мерници. Да, ама този е от такива по... Ти с кой си с това Ремингтон? Не, с Бен или М3. Да, аз съм с Ремингтон. Бях с Ремингтон. Ах, как ми лагва, не знам що. Ми лагва. И си остана с Ремингтон. То в Гаррис Мода общо взето тук, дето показва лага, изобщо не е вярно. Да, хората ще може да направя урок как да си направите сървър. Да, доста лесно е, обаче... Даже няма да правя урок, ви можете да погледнете в интернет. Какво? Видяхте ме, Мишко. Мисля, че знам как да си направя клиповете на цял екран без черни ленти и така нататък. Само, че тъпата... Там отдолу към тази нещо си. Да, само, че тъпата Sony Vegas, мисля, че още не знам... Още не знам как да махна рекламата, постоянно се пуска. То на мен изписва към тази, не стои. Да, но просто... Ти защо слагаш? Поне в този клип не си слага интрото, да не ти го изписва.
Да, ама то така няма да мога да обработва и ще е на малко качество. И ще е размазано. И то моите винаги се пускат на 700 и нещо. Моите не се... Моите на 300 и нещо се пуска. Автоматично. Какво? Добре. Да, хора, можехме да включим AVP-та в цялата тази история, ама не ни се занимава. Сигурно ще се питате О, как. взех тактикал. Сега ще ти покажа аз на те. Кача се с Shift и Space. Не, хората не знаят. С Shift се спринт и с Space се скача. Ами то контролите са като на CS. Общо взето. Като на CS контролите. О, но скоп! Ох! О! Това беше годин. Space е разпалвате, това... Не знам дали трябва да С го Space кажа. да спомняте по-бързо. Аз съм на 17 кръв. Кръв влезе тук. Къде отида, бе? Аз те видях и ми изчезна. А, ти съм уби. Между другото, като... Много! Не, аз май съм с този скин, сега ще видя. Не, като умрете ви дава този скин. Да, хора, вижте, ето тук, тази базука е много готина. Супер готина той. Вижте сега. Добре, аз ще играя с X41. И това не е помпа. Това прави... Точно е. Аре с такива да играм. Как не умря, бе? О, аз Какво съм... прави, же? Какво направи? Така. Да, тук имате C4, които гръмват супер готино. Тук имате нърв гранати, не знам какво правят. Да, знам какво правят, да, ама фистовете са готини. Така. Имате сворд. Айде да покажем на хората как се биеме с свордовете. С мечовете. Дето може да се пазиш. Вземи си един. Вземи си един, де. Така. Ох, че... Ой, чакай, че натиснах копче и излезнах от играта. Не ме би. Това трябва да е. Давай, вече може. Добре. Хората няма да са видели, защото... Оп, не успя. Пак не успя. Пак не успя. Не спами! Ти не бъд. Ох, лаго ми нещо, защото снимам сега. Ти спами, бе! Не от време. Чакай, той има в гърба, не става, удари ме в гърба. Да, наистина. Виж? Да, това е доста тъпо. Пълна защита. Аре без защита. Добре. О! Събрал. Добре. Аре Добре, играме те с ще правят ето това. нерв сега, газ. само. Аре с нерв газ. Какво? Това червеното дето умира. This is... Зацепи ми гарш мода. Изведнъж FPS-а ми се качи. Аре да играем на пак с шотгъновете. Окей. Обаче аз си взех едно оръжие. Адоните, които не знае как да си ги изтегли. После ще обясня. Не, ще направя клип. Или пък няма. Какво? Да се знае. Ако не ме домързва. На 22 кръв останах. Заради тея. Да, това са бутилки пълни с газ. Затова... Пак ми зацепи тук вече. What? Гараджи. What? Оправи се, добре. И пак ми се вдигна. Добре, беше на 80 нещо, зацепи ми и ми стана на 100. Влези тук. What? Това е ремингтон, но сега с това. Добре, хора. Извинявам се, че ми цепи толкова. То ми зацепва и ми се вдига FPS-а. О, оцелих ли те? Не! Фустове! Видели как се бях хвърлил. Значи, влязах в грешното. Оръжията са доста точни. Да, добре, че аз ти казаха думите. Глупости. Аз я бях изтрил играта, защото и без това не играхме. Да, ние преди много я разцъквахме, играхме само хорор мапове и... Просто хорор мапа, само първия епизод го пратих, защото ми се бъгна и така нататък. Добре. Да, бъгнаха ни епизодите, да не си помислите, че сме скарани. Какво? Какво направи, бе? Да по-рано се скарахме с едно лапе.
Дето знае да говори пред компютъра, ма. Ага. Тази пушка е много точна. О, между другото, май не съм... О, аз не съм използвал този Матадор, между другото. Коя? Уинчестър. Матадор. Кой е Матадор? Ела да ти покажа къде си. Ами, аз съм на зимния активна песен. Да, хора... Какво? Да, разбрах вече по базука. С оптика като на снайпера. Да, знам. What the fuck? Умира, Оу! No scopes. така, той ще си плати за това. Няма. Няма по. Добре. Искаш ли да видим? Не, защо не фаща? Не фаща. Там няма обхват. Не, няма да сме с това. Ще цъкна някой рандом. See you again. It's been a long day. Добре, така не Without you, става. my friend. Добре, стига си пил. Да. Не. Да, обаче то беше дълъг ден с тебе, обаче ще те видя отново. Къде си? Ето ме. Ама не ме убити, Ти нали? се самовзриви. Да, хора, ако се чуете, ще правя така презареждам. Да не... Добре, ще игра с това. Газелка. Така. Ще... I see you in hell. Не те ли трепах? Къде си? Да, нещо трепати. Ще обработя клипа този път на... Не на 1070, ами на 700 и нещо беше. Може да се чува малко странно, защото съм настинал. Не се чуваш Не странно. ми значи не се чува. Просто... Чуеш малко така... Хремав си. Да. Какво правя с пари? Между другото, аз днеска си тръгнах от училище, понеже кръста ме беше много заболял. И после... Защото му стана лошо и нямаше аспирин. Да. И това също. И му се отрази много лошо на здравето и затова си тръгна. Тъй, че да не кажете, че не ходи на училище, защото го мързи. Не, че не го мързи, да, ама... Между другото, да. Това е бола. Ебола, ти знаеш какво е ебола? Да. Това е на вените ли беше? Не. Не. Еболата е нещо... Седно, не. Да не казваме. Повръщаш кръв. Това е също. Право го смъскало. Некой ми написа нещо в скайпа, тъй че... Сори. Кой? Некой ми написа нещо в скайпа. Си, лак. Да, днеска е петък. Петък. И този клип го правим в 8:30 сигурно. Не знам колко. Сутринта, шегувам се. Вечерта. Как сутринта. Така. Значи, давам ти последен шанс да избягаш, защото... Ръба с тези базуки, защото и аз мога да ги използвам. Не, базука. Давам ти последен шанс да избягаш, защото лошо ще ти се запише в дневника. Защо не може да се кача? Къде не може да се качи? Видяхте. I see you in hell. Не ме цели. Фак, цели ме. Магди? Добре. Човек, не знам защо обаче в Game Banana си служих скинове на Team Fortress, такива златни. Добре, после ще ти споделя екран. Да ми помогнеш с худовете, защото не може да се сложи. Ми бъгва. Добре, ще ти помогна. Пробвах от худ TF, гледах филм. Аз знам какво се прави на худовете. Гледах филм. Гледах клип и пак не стана. Ами гледай на готика. Точно. Ами аз знам, то принцип аз сложих такъв Milky Ray худ. Стига 50 пъти удрям. Milky Ray худ. Съм аз. Или по-точно съм аз него го гледах също, направих и не стана. На мен ми става войско. Трябва ли да има регистрация? Не. Аз нямам. Си го стил.
Да, защото аз го изтеглих преди една година. То. Правя регистрация. Пари. Лагва. Презареждам да чакай малко. Да. С последния ми патрон те убих. Това. I see you in hell. Само да дойде си да изквести. What? Какво стана? Да, първо пушката ми беше любимата Ремик. Това съм бъгна. стана Уичестър. Какво? Нещо бъгна. На мен ми лагва нещо. Не, Защото снимам за това много. мен, знаеш какво стана, човек? Мога да мърдам, само че се вижда мишката и не се движа. В смисъл, не мога гледам, нито да удрям. Да, вече съм имал такова нещо. На мен ми стана по-рано такова. Сни Alt и Tab и пак влез в играта. Alt и Tab е да минимизираш, не да махнеш. Alt и F4. Аз не знам къде си също, така че. Добре, Тача. добре, от F4. Та автоматично. Така, ако ми кажеш играта, ще скипна тази част. Така, да. да, така става. Добре, аз ще изрежа клипа. Тъй, че, да. Да, обаче аз не мога. Да, ти не мога изрежеш. И ето му отново. Да, ето отново влезе. Не знам, що е с така снимка, той си направи така снимка. Значи, тази снимка си направи, докато бяхме... Вакансия бяхме. Коледна вакансия ли бяхме? Това снимка, коя снимка? Тая на Steam. Да. Коледна вакансия бяхме и си правихме там в един сървър, но тогава не знаех как се прави сървър. И в някакъв такъв... В някакъв сървър, дето е сандбокс, си правихме такива простини, обаче те се ни намираха и ни ги чупеха или ни ги разваляха и да. И открих как се прави сървъри. Човек, умрял съм 5 пъти. Не, това е пинга. Умрял съм 24. Между другото, тук пинга изобщо не е верен. Да, ти имаш 12 примерно. Мен изобщо не ми цепи. Виж, на хостера винаги е 5. Но той изобщо не ми цепи па 11. На мен не ми цепи. What? Виждам те. Не, аз просто съм си голям прой, затова така такива. Ще видим това. Просто съм много голям прой. Протокола! Кажи, бе. Какво направи, че презарежда, Какво направи, че съм про? Та пушка по принцип има 7 патрона, ама на мен ми даде 6. Кой е про сега? Нали си обещахме да не ползваме това. Кой е про сега? Сега ще видиш. Ще видя, как умираш. Сега ще видиш. Добре, сега ще видя, как умираш. И какво ще видя? Те няма базата. Каква база? Кой казал нещо за база? Аз съм при Herobrine портал. Което го няма. Да. Това не е целият мап. Това не е с Herobrine, е апгрейден. Тук е голям дим и аз съм вътре в дима. Осъсато аджина. Аре не! Кой е голямо про сега? Ти използваш само бомбите. Ти не ползваш ни шотгън, нищо. Между другото, ще има в Да, хора не мислят, че съм голямо про. Про той. Тази пушка да видя каква е. Аз не съм те бил с нея. Аз съм те бил много. Ти по-скоро си? Тази пушка съм те бил много. Направи момче. Добре, аз съм взимам пушка и ще те... И тази пушка е добра. Ами тая е по-добра. Аз се нервирах. I see you in hell. Ти не си с пушка. Как не съм с пушка? Не си, бе. После ще видиш на клипа. Ще видя как ме го качиш. Аз играя с нотко. Ще види това. Виж, винаги се надъхваш, изведнъж
Пам! Аре, къде си? Къде си? Да, бек съм 22 кръв. Да, оправдани. Сега ще покажа. Сега ще покажа, бе, джихаду. Къде си, бе, джихаду? Тинга! Тинга! Ма ти си с автоматичната. Добре, я сега ще ядем. Сега си взема Ремингтон. Стейси! О, не! Това не е хил! Знам. Нали? Не е хил! Не, с тази пушка. Тази пушка, дето съм аз, е много тъпа. Пушка съм пробва. Но точно с тази пушка да ти аз те бия. Да, тази моята пушка не е пушка. Знаеш ли с коя пушка да играе? С тази Уинчестър. Аз не мога да игра с нея и изведнъж бам! Станах по-с нея. Тя е по-лесна без да скопваш. Много по-лесно е да играеш без да скопваш. Какво? Човек, имам някакви аката. What? Ами аз ги нямам. Това са от ние бомбите. Един път ми беше бъгнало и сигурно имах някакви адони, дето не съм си ги Защо? Има някакви адони, дето изобщо няма. Дето не съм си ги теглил. И после влезнах от начало и... Уоу! Ти е падна. Който си веднъж, даже играх God Simulator и пуснаха Payday апдейта и направо се спуках да играм. Казах ли, че е по-лесна за игра? Тая. Хора, не ме питате защо си вземаме така две пушки наведнъж, защото са лесни. По-лесно си презарежиш патрони. Браво, колко си? Ами аз съм 33, 24, ти си 5, 10. Колко си? 29. Един хит съм ти с тази пушка. Ако ме виждаш, дай сигнал. Давам. Добре, даде. Много хубав сигнал. Ста ще игра. Сега ще я разцепя. Казах ли, че с тази пушка е по-лесно да си играе? Казах ли ти? Ама ти не ми повярва. Какво? Ох, да. Цъках постоянно shift, не ме убивай. Защото... Само шифтиш, нищо да. Само шифт. То не е, че някой ми гледа клиповете. Свети. И Боби. Има зрители. 20. Има Има по 20. Има по 20-30. Между другото, YouTube получавам по 200 евро на секунда. Не, аз получавам по 1-1 на секунда. Получавам 0. Толкова 0-0. Не си партнираме. 0 е 2 нули. Ма ти кемпиш от някъде постоянно. Къде кемпиш, бе, мишка? Ти къде си? Където искам. И аз съм където искам. На каквото искам кемперско място. Без кемпене. Искам си където си искам. Там съм където искам. Тук нямаше ли някъде улики? What the fuck? Не. Знаеш ли къде съм? Къде? В един недър портал, където съм при гаста и при някакъв замък. Пусни летенето да дойда. Аз ще пусна, ами ти може да дойдеш от това подкладенец и после там има един път. Добре. Защо ти казах, не знам. Обаче ми се да ограбя този чест. Да, то... Не мога да се каже. Тук има даже ендър портал. Аз ще вляза в ендъра. Уоу, много готино. Но... Ендър портал. Его ендър яйцето. Ще убим Гаспар. Ще ми дадат ендър яйце.
Къде отиде ти? Аз съм в Ender портала. И аз съм там. Аха, там си. Там си. Там си. Ендър. А, Херобрайн. Ендър. Да, Херобрайн е в Ендъра. Ти ще пусна летенца да ти да преди. Аз съм при това. Ето го, изчезна. Къде си? Къде си, защото аз съм някъде. Ами аз съм в Ендъра и съм при Херобрайн. Ху! Ето го пак се Да, идвам в Енда, изчакай. Моля да го разцепане. Изчакаме, къде си? Е при... Ето го Херобрайн. Да. Не би. Ти не можеш да спреш летенето си са. Спреш летенето. Готово. Тръгна да ме стреляш. Какво съм тръгнал, бе? Добре, хора, това беше от мен. Надявам се да ви харесало и чао. Няма да пада от мен това. А? Няма пада от мен това. Аз още ще снимам. Къде си? Откъде не знам. Аз съм при лавата. Добре, ела на Тревичковия байм. Вичков. Аз ще искам да падна от града да видя. Къде ще отида? То умираш веднага, то. Сега ще бъгна на сървъра. Убих ли те? Да. Ти си самоубит, каче. Не. Добре, бати са си в другата база, не можеш. Кой ти каза? Момче. Стига, бе, стига бъзно. Отмъщение! И добре, това беше от мен. Що пък? И чао! Ще се видим в следващия клип.